Взех някой от най-продаваните USB микрофони от магазина на AudioWiz, за да ги тествам и да разбера кой е най-подходящият USB микрофон на пазара за теб. Започваме с един от най-иновативните, които съм виждал, а това е именно SSL Connex. Това е микрофон, подходящ за хора, които правят повече митинги, онлайн срещи с тъчскрина отгоре. Има 4 молда, съответно и 3 микрофона. Кутията всъщност няма много. Имате този адаптер към по-широка резба. Самият микрофон, разбира се. Type-C кабел с адаптер на SSL и разбира се опътване, което ни показва как да свържем микрофона, какви са молдовете и така нататък. Имате няколко различни варианта, които ще тестваме малко по-късно. Продължаваме към iRig Stream Mic Pro. Той е сравнително нов, може би на 2-3 месеца. Идва със стойка, което е супер, защото няма да ви се налага да купувате нищо допълнително. Тя се регулира, за да може микрофона да застава под различен ъгъл. Виждам, че копчето е мултифункционално. Има изход за слушалки и вход за друго устройство, например инструмент. Кутията има още и USB Type-C към MIDI, може би, а другият е с Lighting. Кутията има и допълнителна документация, както и QR кода, от които може да изтеглите приложението, с което този микрофон работи. Продължаваме към Rode NT-USB+. Ето го и самият микрофон. Поп филтъра е голям, а и самият микрофон изглежда доста качествен като изработка. Масивен и метален, тежък също така. Имаме два бутона отзад, които контролират нивото на слушалките и това всъщност колко се чувате в слушалките. Имате, разбира се, и изход за самите слушалки. Бутоните не се натискат. Тук е холдъра на самият микрофон. Него може да го прикрепите към стойка, тип трипод. Всъщност такава има и в комплекта. Тази стойка прави микрофона доста практичен. Не заема много място. В комплекта има и 3 метров USB Type-C към Type-C кабел. Имате и документация. Плюс още нещо. Ето тази иновативна гумичка, която се закача също под самия трипод на микрофона. Влиза ето тук. Тя е с канали, които всъщност ви дават възможност, когато включите USB Type-C кабела към микрофона, да го прокарате внимателно от тук или други кабели, които имате от тук, за да не ви се пречкат. И когато сложите микрофона на вашето бюро, да не става бъркоти от кабели, което всъщност е доста удобно според мен. Идва ред на един доста интересен комплект и това е My Creator System Set на Austrian Audio. Сета идва с една много приятна кутийка, противоударна при това. Самият комплект съдържа тази пластина, метална, която прикрепя двата микрофона един за друг. В комплекта имате също така сменяеми гръб и предна част за самите микрофони. Това е по-големият My Creator Studio и това е по-малкият My Creator Satellite. И двата са доста висококачествена изработка с метал около себе си. И двата имат мембрана, която е захваната около ластици, за да може да избягва хващането на звуци като почукване на микрофона, клатене на бюрото и така нататък. Големия микрофон има мултифункционално копче, което контролира силата на слушалките, също така и силата на микса. Има копче за гейн отпред, може да го включите на ниска, висока чувствителност или да го мютнете. Отзад има копче за гейн отново, но то е за входния сигнал. Имате, разбира се, и входен сигнал, изходен сигнал, който е за вашите слушалки, USB, Type-C, разбира се. Малкият микрофон има отново входен и изходен сигнал. Двата микрофона могат да бъдат линкнати заедно с този кабел, който идва в комплекта. Той е малък жак TRRS. По този начин двата микрофона работят едновременно. В комплекта имате също така USB Type-C кабел и TS към TRRS жак, който е инструментален кабел всъщност. Имате и документация, сертификат и стикер. И разбира се, двата преходника, които всъщност прикрепят микрофоните към металната пластина.
И по този начин дори могат да бъдат използвани като чифт стерео микрофони или може да не ги свързвате заедно и да ги използвате като два отделни микрофона за двама различни души. Също така главите им се накланят на около 25 градуса, за да сте сигурни, че ще хванете възможно най-добрият звук. Гърба и предната част, както казахме, са сменяти на двата микрофона. С пластинките, които имате в комплекта, може да изглеждат както вие прецените. Преминаваме към един от микрофоните, насочени предимно за креатори, стримъри, геймъри, а именно Rode X XDM100. Имате си опътване, този път една отгоре, за да не го забравите. Тук имате поп филтър за микрофона. Имате удължител за слушалки, 2 метров. Имате шок маунт. Тук виждам кабел, 3 метров USB Type-C и естествено самият микрофон. Доста е тежък, масивен, изглежда доста модерно, черен мат, копчето отпред е мултифункционално и се натиска. Отпред имате и вход за слушалки, LED индикатор и разбира се Type-C входа. Самият микрофон се закача за шок маунта по този начин и според мен изглежда супер яко. Поп филтъра се поставя така, тук LED индикатора свети през поп филтъра и в общи линии това е всичко в комплекта и така изглежда сглобен този микрофон. Следващия списъка е PodMic USB на Rode. Това е подобрена версия на един от най-легендарните и най-известни подкаст микрофони. Има опътване, поп филтър, микрофона разбира се. И USB Type-C кабел. Микрофон отзад има изход за слушалки, контрол на звука, вход с LED индикатор за Type-C кабела и разбира се XLR вход. И това е всичко в този комплект. Rode NT1 пета генерация. На самата кутия ги има предимствата на този микрофон, а те са именно Dual Connect, 32 бита и Revolutional Preamp. Тук имаме Shock Mount и Pop Filter, като може да настройваме височината на Pop филтъра, също и градуса на наклона. Имаме червен кабел, XLR и естествено Type-C кабел, стикери, гумен пръстен, микрофон, вътре имате и турбичка за самия микрофон. Матов, черен, изключително лек и много функционален. Така изглежда във вече завършен и сглобен вид. Това е всичко в комплекта и честно казано нямам търпение да го пробваме. Като за начало ще тестваме всеки микрофон как звучи без никакви ефекти, като записваме цялото аудио директно в компютъра чрез програма. Повечето микрофони идват с безплатна програма за записване на аудио и също така имат Zero Latency изходи за слушалките, което ще рече, че няма да имате никакво забавяне в това, което чувате докато играете или стримвате. Важно е да споменем, че някои модели са динамични, а други кондензаторни. И това е една от основните причини, поради които се различават в нивото на страничен шум, което прихващат. Другата основна причина е дали вашето помещение е добре акустично третирано или не е. За да използвате пълния потенциал на вашия микрофон, е добре той да бъде максимално близо до вас. Настойка подобна на тази, ако няма друга в комплекта. Позициониран отстрани на устата ви, а не пред нея. По този начин ще избегнете артефакти в звука, когато казвате П или Б.
Защото така звучи много по-добре, но така не звучи особено добре. Динамичните микрофони имат онова типично радиозвучене, което чувате в професионалните подкасти. Затова, ако правите такъв тип съдържание, определено ви препоръчвам да се насочите към тях. В случай, че създавате съдържание, в което не сте сами, според мен е добра опция да помислите за такъв чифт от микрофони, който може да използвате двама души. За да изберете правилно вашият микрофон, трябва първо да си отговорите на въпроса какво ще правите всъщност с него. Подкаст, стрим, гейминг или просто тип Zoom срещи. Така ще вземете най-правилното решение на база функционалности, които има микрофона. В момента тестваме Rode NT1 5 генерация, като тапваме върху клавиатурата постоянно, за да видим как се справя с страничния шум. Като имате в предвид, че това е кондензаторен микрофон и по принцип той би трябвало да хваща повече страничен шум от останалите. Тестваме колко страничен шум прихваща Rode XDM100. Той е динамичен микрофон, върху него има и поп филтър, който се слага отделно. Той идва с безплатната програма на Rode X Unify, която може да използвате за виртуален миксер, от който може да контролирате звука на играта, докато играете, стрима, чата, музиката в слушалките ви, колко силно се чувате, колко силно ви чуват другите хора, да слагате ефекти, допълнителни звуци по време на играта и каквото още ви скимне. Тестваме нивото на страничен шум на IK Multimedia iRig Stream Mic Pro. Не съм го поставил върху стойката, която използвах до сега, защото той е прекалено лек за нея и тя не може да бъде балансирана. Но за сметка на това, той идва с една доста приятна стойка, бих казал, и съм сигурен, че ако повдигнете върху кутия или нещо от сорта, за да доближи нивото на устата ви, значително ще подобрите качеството на микрофона и ще намалите нивото на страничния шум. Когато отдалечим клавиатурата от микрофона, нещата се променят и започва да звучат много по-добре. А на мен ми се наложи да преместя стойката, защото този микрофон има изход за стойка само от едната страна, ето тук, и понеже нямам стойка като DS2, трябваше да направим цялостно пренареждане. А вие може да имате такава стойка, естествено като пазарувате сайта на AudioWiz, audiowiz.store. Даже може да използвате моя промокод, който ще ви донесе 3% отстъпка. Благодаря. Тестваме нивото на страничен шум на Rode NT USB+. Този път е поставен върху трипод стойката, с която идва в комплекта. И мога да ви кажа, че тя всъщност е доста удобна и практична, защото е малка, но в същото време стабилна. Когато отдалечим микрофона от източника на шума, нещата според мен се променят и то доста. В момента тестваме нивото на страничен шум на Rode PodMic USB. И честно да ви кажа, това е един от най-тежките микрофони, които днес разопаковах. Правим тест на нивото на страничен шум на SSL Connex. В момента е на Solo Mode, който е подходящ реално за един човек в митинг или нещо от сорта. В момента сме в Group of Mode, който под името си подсказва, че е по-добре да се използва, когато сте повече от един души, защото самият микрофон има няколко микрофона. В момента сме в вокален мод, който може би е по-подходящо за певци или китаристи. И в момента сме в музикален мод. Той е подходящ, ако сте група от музиканти и записвате нещо заедно. Правим тест на нивото на страничния шум на Austrian Audio My Creator Studio. Като в момента виждате и двата микрофона, но е включен само My Creator Studio. В момента работят и двата микрофона, като стерео shift. Това не е най-добрата опция за позициониране, спрямо това, че съм сам. Но искам горе-долу да добиете представа за какво ниво на шум става на въпрос. Ето така биха звучали микрофоните и на различен тип стойка с по-добра позиция към устата. Ето така биха звучали микрофоните и на различен тип стойка с по-добра позиция към устата. Ако трябва да обобщим, избора на микрофон зависи най-вече от бюджета ви и за какво ще го използвате. Разбира се, не по-малко важно и какви аксесуари и какви допълнителни екстри идват със самият микрофон. Този, например, е с XLR изход и с USB Type-C вход, което ще рече, че може да го свържете по два различни начина. Директно във вашия компютър или в професионална звукова карта, пулт или нещо от сорта.
Той е 32 битов, а не стандартните 24, което означава, че по никакъв начин вашето аудио няма да клипне, да звучи зле или да звучи прекалено тихо. Защото имате изключително висок динамичен рейндж, в който може да усилвате и намаляте микрофона колкото вие пожелаете, дори след като вече сте записали. Идва също така с програма, с която може да записвате, и тя е Rodex Unify. Може да работи с Rode Central. В следващото видео ще влезем по-надълбоко в тези програми и ще обясним какви са, за какво се използват и как могат на вас да ви бъдат полезни. За момента всичко, което трябва да знаете, е, че това е кондензаторен микрофон, който е изключително чувствителен, работи на 32 бита и има две опции за вход. Подходящ е както за такъв тип съдържание, каквото правя аз в момента, така и за изпълнители, китаристи или за всякакъв друг тип артисти. Това е перфектният тип микрофон, ако сте стример, геймър или като цяло искате да правите подкаст. С него и с всички други USB микрофони на Rode може да ползвате програмата Unify на Rodex. Stream Mic Pro е мултифункционален, може да записва отпред, отзад, от двете страни. Също така има и Live бутон, с който с едно натискане може да контролирате абсолютно всяка една функция на микрофона, без да се налага допълнително да отваряте компютър и да правите настройки. Той също така идва и с програма, в която може да работите. Ако съпоставим цена, качество и аксесуари, може би този микрофон бих го поставил преди всички останали, защото именно идва с трипод стенд, който е доста удобен и можете на момента да започнете да го ползвате, без да ви е необходима каквато и да било допълнителна стойка или нещо, с което да закрепите микрофона. Има подсветка в син цвят, има поп филтър и най-важното, работи с програмата на Rodex Unify, с която на момента може да започнете да записвате. За мен лично този микрофон е с възможно най-опростен елегантен дизайн, доста премиум визия, масивна изработка и именно за това е моя фаворит. Аз използвам старата му версия, но тази е изключително подобрена. Що се отнася до подкасти, смятам, че е възможно най-добрата опция. Както и Rode NT1 5 генерация, така и този микрофон има Dual Connect изход, което означава, че се свързва с USB и XLR и няма ситуация, в която да не може да го използвате. Ако работите предимно от вкъщи и целият ви ден преминава в Zoom Call, митинги или друг такъв тип срещи с колегите, определено ви препоръчвам да погледнете SSL Connect, защото то е много добро решение с тъчскрин, което бързо и лесно може да мютвате, когато трябва да се запази тишина. И ако искате да стримвате, да правите тип подкаст или ви трябва качествено аудио за да играете с приятели, определено ви препоръчвам да погледнете този комплект от микрофони на Austrian Audio My Creator System Set. И ви препоръчвам да се абонирате за канала.